Здравейте! В днешното си видеоклип ще да ви покажа Monster High филм и нека да започваме. В него ще участват Торалей и Клео Денил. Също така и още някои, които ще видите и сега. Също така ще участват и Кати Нуар и Спектра. Да. Се казва номерът на Торалей. Хей, Кати! Да, искаш ли да отидем на кафе? И тогава да тръгваме, хайде! Да, хайде! Добре, нека да си поръчаме нещо. Здравейте, какво ще желаете? Спектър, ти работиш тук? Да, трябва да си оправя заплатата. Тоест, трябва да си оправя всичките джобни, защото ги похарчих за нов телефон. Добре. Аз ще искам един шейк и ратишки руца. Ами вие? Аз ще искам същото, само че с една пипало. Добре. Заповядайте. Благодарим. Да, и аз благодаря. Това време, докато те си говорили, Торалей подготвила своя коварен номер. Тя сложила една чашка, за да може един съд, за да може Клео да се подхлъзне. Чакам подхлъзне на моят номер и ще го върна за всичките обиди, които тя ми е казвала за мене. Гледам. Това е Мяу, номерът на мен и сестрите ми. Ще се скрия тук. Тихичко. Беше много вкусно. Хайде да се тръгваме. Добре.